Сега, тъй като ставаше дума за села и за нашия произход, искам да обърна внимание, че не трябва да говорим само за нашето село Сарагьол. Сега ще дам думата на доктора на филологическите науки, доцент Тодора Георгиева от Русенския университет Ангел Кънчев, филиал Силистра, която ще говори за нейното село Брестак. Вижте какво е подарявам. Това е постел. Нали да мене го подари? Да, ама тя бърза да го сели. Чака да го дава. Това е момченце преди 36 години танцор от основно училище Йордан Йовков Добрич. Дойдете, ето, на Гайда Малинко дърпал ушите и му казал, ще станеш голям музикант. Долу е акордеонист, корепетитор на ансамбъл Добруджа сега. Емил Калачев, да е живо и здраво и дълго да живее, да ми свири една ръченица. Заповядай. А той тук снимката, благодарение на тази госпожа, активен човек и сме постъпките на Георги Раковски Турчев при откриването без паметника. За мен е голямо удоволствие беше лично настоя да отида, а това е село Юникой. Училищно, където има барелев Василевски, правили снимки, подарява и на снимки. Той е документ. Една снимка говори за 1000 думи. Бъдете живи и здрави и се документирайте. До година, ако сме живи, ще ви посрещам в село по стар български обичай с хляб и сол. Заповядайте. Благодаря. Всичко добро. И най-после имате думата. Благодаря ви за предоставената възможност. На пръв поглед темата на моя доклад е малко по-частна и няма като че ли отношение към големия проблем за преселниците от Северна Добруджа, но както по-нататък ще чуете от изложението, това не е така. Преди да започна, искам само да ви кажа, че всъщност настоящият доклад, разказващ спомени за добруджанското село Брестак, което вече днес не съществува, това силистренско село, се основава всъщност на устните разкази на моя покоен вече баща Йордан Петков и на книгата "Последният пендар", която той написа малко преди да почине и която съвсем скоро ще види така бял свят. Ще си позволя да чета, за да не отнемам много време, пък и така темата ме вълнува. Освен това, част от спомените са мои лични спомени, но аз съм напуснала това село в много крехка възраст и всъщност спомените ми са епизодични, макар и ярки. От някогашното сгушено между две вековни гори село Брестак днес е останал само споменът. Замлъкнали са вечерните звънци на стадата, разговорите край чешмите, приспивните напеви на щурчетата. Отдавна жителите са напуснали този райски кът и са поели своя път. Едни към Силистра, други към Добрич, трети към Варна. Мнозина не са се връщали никога, но навярно в сънищата си отново тичат по хълмовете, катерят се по канарите или се крият прохладните пещери около селото. Село Брестак е разположено, макар че би трябвало да кажа е било разположено, е разположено на изток от Сухата река, на около 40 км югоизточно от град Силистра и на същото разстояние в посока северозапад от град Добрич. Пропускам описанието на селото и ще премина към историята на селото. В най-старо време селото е заемало днешната местност Пунарджика. Буквално названието идва от думата Бунар, но с преход на Б в П. Така че всъщност названието означава не толкова кладенец, колкото място, откъдето извира вода. Да, но имало е кладенец, който вече не е оцелял, но на няколко места в тази местност и до ден днешен извират малки като ручейчета. Всъщност към старото село е водил старият римски път, следи от който се виждат и до днес.
По него са тръгвали на времето керваните на Скеля тук за Балчик. Следите от първото заселване са личали доскоро. През 1952 година, когато са изготвени така наречените залесителни площадки, по думите на моя баща, земята бива разкопана, за да се оформят тези площадки, и тогава са изровени каменни корита, парчета битова керамика, части от керамиди. Според мен това са все следи от трайно човешко присъствие още от античността. Старите хора допускат, че първите заселници ще да са били траки, а след това римляните са укрепили селото заради стратегическото му разположение. Със сигурност селището е било в пределите на Римската империя. За това свидетелстват както римският път, за който споменах, че на места личи, така и една крепост, която се нарича Калето. Освен това, названието е още Кале-Ери, явно от Кале-Ери, турското Кале-Ери. Но след малко ще кажа нещо повече за нея. Освен това, навярно, всъщност тази стара крепост е била част от отбранителната система, според мен, която е охранявала пътниците, които са пътували от Рим към византийските провинции на Римската империя. При случайни разкопки са открити още части от керамичен тръбопровод, което пък позволява да допуснем, че е възможно това първо селище в античността да е имало централно водоснабдяване, каквото е присъщо, да речем, на римските поселища. Освен това, в нивите много често хората са намирали монети с ликовете на различни римски императори. Всъщност и до ден днешен брестачени, макар че те са се разпръснали, вярват, че ако се проведат археологически разкопки на местността Пунарджика или на Калето, ще се открият така много интересни находки, които по-подробно и по-вече светлина ще хвърлят върху миналото на това първо поселище. След време това първото поселище е било преместено по-на запад, като на това второ място също са намирани монети и останки от керамични съдове. Наблизо е открит некропол, всъщност останки от стар некропол, и са намерени много погребални урни, естествено пълни с пепел. След време второто село също бива изоставено. За трети път е било заселено през 1812 година, както свидетелства един оцелял стар надгробен надпис, на някой си, написан на арабица, на някой си Юсуф от близкото село Чулаково. През тази 1812 година той и неговите синове и още така отделни хора поставят началото на третото вече село, което от което доскоро личаха основи от къщите и така нататък, но днес почти нищо не се вижда. Тези заселници на третото село са всъщност били мохамедани от татарски произход. Но тъй като след години селото остава без ходжа, лека по лека започват да се изселват татарите, пък и случва се освобождението, така че до към 1900 година селото става изцяло българско, тъй като привлечени от богатата паша за добитъка започват да прииждат много българи. Всъщност пръв пристига Хараламби Кръстев, който отваря кръчма и бакалия. След него идват Недялко Токушев, с чийто род аз съм свързана. Лека по лека се заселват и родовете на Чардаклиевите, Топчалиевите, Рашковите, Чешмя Иванчовите, Край Петровите, Чобан Георгиевите и така нататък. По това време татарското име Кючук Караач, както е гласяло по това време името на селото, е заменено с красивото село Брестак. Всъщност името Брестак, както и Кючук Караач, идва от един голям бряст, който се е намирал до така наречената горна чешма, или още голяма чешма,
Но през 1932 година силна буря изтръгва този, изкорени този бряст. 2 години по-късно бива изтръгнат и бряста, който е бил по-голям, в село Брестница, така че от името на този по-голям бряст идва името на Брестница. Това е било Коджа Караач. Новото трето село просъществува до 1962 година, но преди да спомена за това, че то вече нали, е разрушено, трябва да кажа, че през 1940 година тук прииждат и българи, преселници от Северна Добруджа. Тяхната преселническа трагедия обаче не свършва с това първо преселение, защото 20 години по-късно всъщност трагедията се повтаря, тъй като селяните през 1962 година вземат решение да изоставят село Брестак. Така че тези преселници от Северна Добруджа е трябвало пак да се преселят. Преди малко споменах, нали, основно към Силистра, към Добрич, по-малко към Варна. Но за да, как да кажа, потушат мъката си от това, че напускат селото, брестачени 3 поредни години от 71 до 73 година организират Бресташки събор, там на Бресташката мера, нали, като идват от различните градове хората да присъстват. Аз също съм така присъствала. Причината Брестак да бъде изоставено е всъщност това, че селото е в страни от централните пътища, трудна е връзката с града, няма ток. Знаете, че всъщност не знаете, но по своето географско разположение селото до някъде прилича на Балчик. С тези хълмове, нали, на ръце се е носила водата, така че се вземе решение да се напусне селото. Има много интересен поминък, много природни забележителности, културно-исторически забележителности. Най-голямата забележителност е тази крепост, тези останки от крепостта Калето. Всъщност, Калето е издигнато на едно естествено укрепление от 2 дола и нали, 2 дола от край до край са съединени с един около 10 метра висок вал, който и до днес е оцелял. Така че с радост бих ви завела там. Посрещнала. Да, и посрещнала, нали, макар че сега това дивно място днес е диво. Благодаря за внимание. Благодаря. Искам да поднеса на доцент доктор Тодора Георгиева нашия плакет, списание Форум и с благодарност, като до година по-рано ще съобщя темата за форума, за да може тя да вземе отново участие, тъй като написаното беше много интересно и съжалявам, че нямаме повече време. Благодаря.